И здравейте на всички, аз съм Шейби. Днес снимаме, нали, специален клип за 900 абоната и даже 901 вече. Ето, 901 абоната, за което съм ви страшно благодарен, хора. Окей, да. За общо 76 клипа имам около 700 абоната, защото имах преди това 200. Някои от вас, ако ме гледат още, знаят, че да. Просто знаят аз, че снимането, виждате, член от 1.12.2014. Това означава, че вече имам акаунта една година и 2 месеца, хора, what the fuck. За това време имам толкова много абонати. Разбира се, една от тази част нямаше да бъде без вената, за което съм страшно благодарен. Ето това са всички клипове. Ето всички клипове, всяка една, да. Стига съм този и ето този, не, ето този. От тях клипове искам да пусна и от другите, да пусна малко така, да видите, нали, как съм бил преди така. Да, нека да съществената част на видеото и да. И за това аз съм на Шейпи, днес снимаме в Shut Up PvP. Искам само да кажа, че ще игра в този сервер. IP-то ще бъде в описанието. Но да, така. Ой, аз за какво снимах. Добре. Така, нека да видим лаповете. Значи първия лап Anvils. Направо там ще ви покажа, които мисля, че съм на спална. Бързо да покажа ревю нещо. Сега си купувам да вечера. Да, лап Anvils, тук са анвилите. И какво става, хора? Аз съм Шейпи. Да. Днеска снимаме с лек лак. Даже не е лек, голям лак. На Counter-Strike Global Offensive или както повечето казват CSGO. Но ми лага нещо, айто се поправи. Да, хора, с малко ще пишем с епизода, само за графата да посъка малко да покая турни. В клана Elite Grill съм, няма смисъл. Да, ето Elite Grill. Няма нищо. Окей. И да, хора, това беше от мен. Чао, чао! И здравейте на всички, аз съм Шейпи и днеска снимаме в PvP България.